Aquasource Colactive 3 Colastra Plus. Нашият продукт с коластра от следващо поколение. Aquasource Colactive 3 е нашият продукт с коластра от следващо поколение за тези, които искат допълнителна подкрепа за здравето на храносмилателния тракт чрез комбинацията от ацидофилус и лактоферин с нашата Aquasource коластра. Aquasource Colactive 3 предлага отлична хранителна подкрепа за хората, които водят активен начин на живот, включително и спортисти. Той е полезно допълнение към всеки хранителен режим, тъй като е предназначен да подпомогне долната част на храносмилателния тракт, както и имунната система. В продукта Aquasource Colactive 3 Colastra Plus се използва цялата коластра. Тя е пълномаслена, което означава, че не преминава през процес на ултрафилтрация. Коластрата в продукта Colactive 3 се добива в югозападните части на САЩ, където се използват свръхмодерни съоръжения, проектирани от инженер-технолози по млекопреработка и създадени с единствената цел да се произвежда коластра с най-високо качество. Събраната и преработена коластра се подлага на флаш пастеризация при 72 градуса Целзий в продължение на 15 секунди, след което се суши чрез индиректна топлина при ниска температура. Именно този процес подпомага запазването на възможно най-висока хранителна стойност. Основни предимства. Aquasource коластра. Коластрата е първото мляко, произведено от майката, богато на допълнителни хранителни вещества и антиоксиданти. Aquasource използва коластра от крави, която съдържа между 10 и 20 пъти повече хранителни фактори и антитела от човешката. Ацидофилус – полезна бактерия, населяваща тънките черва, която подпомага храносмилането. Ацидофилус може да подпомогне организма в борбата срещу вредни бактерии, паразити и други организми. Лактоферин. Въпреки че коластрата естествено съдържа лактоферин, този биоактивен пептид е добавен и като самостоятелна съставка за допълнителна подкрепа на имунната система. Продуктът Aquasource Colactive 3 Colastra Plus няма здравни твърдения, одобрени от Европейския орган за безопасност на храните. Внимание! Съдържа мляко като алерген според регламент ЕС номер 1169 от 2011 година за предоставянето на информация за храните на потребителите.